Домакините от клуб Десант заеха второ място в отборното класиране по медали на международния турнир по джудо за деца за Купа Варна, който се проведе в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. Варненските джудисти спечелиха общо 16 медала, от които 6 златни, 3 сребърни и 7 бронзови. Първи места в своите категории и възрастови групи заеха Симеон Симов, Миглена Василева, Гергана Панайотова, Мартин Георгиев, Светослав Томов и Виктория Неделчева. Призовото място в отборната надпревара заслужи руският клуб Самбо 70, като неговите представители завоюваха 42 медала. Трети в общото класиране се наредиха представителите на Локомотив Русе с 15 отличия. Общо около 400 състезатели от близо 30 клуба се включиха в третото издание на международния турнир. Проявата се организира със съдействието на Община Варна и през тази година е част от календара на Европейски град на спорта 2019. Има тази година повече участници от миналата година. Решихме да го преместим от зала Младост в зала Конгресна, тъй като мисля, че 400 участника, мисля, че по-добрия вариант е да бъдат в зала Конгресна. Европейски град на спорта, това е едно от основните събития в Европейския град. Всички тези масови инициативи, които са, особено джудото, което 3-4 години във Варна специално има голямо развитие. Много сме доволни от организацията на турнира във Варна. Това е един млад, много добре развиващ се клуб, който работи с всичките подрастващо поколение, има всички възрасти деца. И напоследък и на републикански, и на това доста от децата на Десант са на първите места. Освен български представители, в турнира се включиха и състезатели от Русия, Молдова, Украина и Румъния. Значи нашия спорт е един от най-добрите спортове за подрастващи, защото въпреки, че е боен спорт, няма чак толкова много контузии, колкото има в друг тип бойни спортове. И децата много се харесват, защото като облечат тези бели кимона, възпитанието е малко по-различно в нашия спорт. Събуваме се, влизаме на татамито, боси, в залата се влиза бос. И просто в нашия спорт има страхотно възпитание на децата в това отношение. Схватките в различните възрастови групи се проведоха паралелно на три татамита, а по всеобща оценка турнирът е най-сериозният у нас за подрастващи. По думите на генералния секретар на Българската федерация по джудо, който беше специален гост на състезанието във Варна, все повече деца проявяват интерес към спорта, тъй като нашите представители постигат добри резултати на големи състезания. Джудото – олимпийски спорт. Имаме седмо място на миналата вече олимпиада. Надяваме се на тази олимпиада Ивайло Ганов, Герчев, Ивелина Илиева и не на последно място Даниел Дичев да се класират, да вземат едно добро представяне. За момента при нас квотите са до последния момент се дават квотите. За момента имаме три квоти, но до последния момент не може да се знае кой ще отиде на Олимпиада.